Ако с такова ускорение взима и контролните по математика, цена няма да има. Стартира буквално с летящ старт. Всеки момент това ще го направи и Момчил Куманов. След дивизия Джуниор готовност да имат и първа серия от дивизия Бъги. Бойко Янков 191 номер и Ивелин Иванов 139 номер. Ако не знаем и не са обявени, че зад воланите са буквално 13, 14, 15 годишни тинейджери. По управление те могат да бъдат и в по-високите категории дивизии. 52-74 е времето на Райна Иванова във втора обиколка. Буквално 2 секунди за момента по-бавна от временния лидер Искрен Калев. Още веднъж призоваваме и състезателите от дивизия Бъги да имат готовност. 191 номер Бойко Янков и 139 номер Ивелин Иванов. Райна Иванова малко предистория, закърмена е още от най-малка възраст със своите батковци и каки Михаел Шумахер, Хари Потър и Пики. Момчил Куманов даде време 53-40, малко една идея по-пъмен от Райна Иванова. А Райна Иванова съответно е още съвсем мъничко зад Искрен Калев. 52-51, последната обиколка за Райна Иванова. А очакваме вече да видим и автомобилите на Бойко Янков 191 номер и Ивелин Иванов 139, които ще започнат и помощните дивизии, в случая дивизия Бъги. Ето още от първото участие вече трима тинейджери искаха телефонния номер на Райна Иванова, но няма да го даваме. Това момиче не знам, всеки път на едно и също място завърта автомобила и успява да го върне по трасето. Време за класиране след квалификация 2. Искрен Калев с общо време 4:20:63. Райна Иванова второ място с общо време 4:29:36.
Това Кърджиев с общо време 4.35.84 и на четвърто място Момчил Куманов 4.37. Отстъпваме място вече на батковците. Първи избор в квалификация 2, дивизия Пъги за Бойко Янков, 191 номер. Втори избор Ивелин Иванов с 139 номер.